Някой видео слава. Зад камера гледае Джорджи, здраве! Толкова много се направила, казвам. Толкова много. Аз сега изглеждате Кристияно изключение. Грешна! Човек направил много. Да, че когато се подложи, въобще не можете да Защо не говорим за контрол, да разберем децата? Ами, защото му наричат по-тебе. Ай, папа. Държа. Сине, че фанах и папки. Това е реално, тъй като гледах на папки са в нас. Що? Ела седни тук в аудити малко, дари на работа. Той ще дойде пей. Дай човечко. Обаче не си добре, че... Ако книга е принесла, Ще бъдат принесла ли си вече? Ела, Бани. Ела, Леля. Там е Джорджи. аз не знам, че е Аз разбрах, че ми канториум, зелен, не знам какво. Обаче накрая остава първо печеско сдружение. не знам какво на последно това минало. Не, нещо трябва да се измисли, не може. Защото как канцелярът не знам. Да не бъде разбираемо за подходите, да бъде достатъчно. С мъжа. Джордж, дай една идея. Какво правиш? Ако ти пречи? Минито Крусано. Коя е Ирина? Вижте, тази ще пробуда. Руската книжарна. Той да е шеф. Кръвната сграда. Там какво? Не ги местят, бе! Все още. Кой не си? Тук ме извадиха за бити и не дойдох. Добре, че не снимате да се съзървате. Вярно. Аз по-сигурно да се чаровен стал. По-знаете ли ще прави? Това не е лошо, така ако ви се Той вече се приключава. Не се пее. Айде ще оставим ние накрая да си изпеем двама Джордж, дай ние да си попеем. Айде да си попеем тогава. Прибери сега, прибери. И за изпълнението не можахте да се проведете в прекрасно. Иди там прикача. Иди прикача. Влезеш ли при как? Не, Как ти да пееш? Няма да падне. Ще кажеш след като идея имаме. Да, много е хубаво. Още една такава зала има много отдална. Да, е хубава зала и много ми напомня нашата си зала.
Аз нали имах на видеокамера последната репетиция, една от последните в пицерията. Отвори, ако обичаш. Да, малко е горещичко наистина. Грешно.